ура, за трети път го правя толкова, защото първия път нещо стана с телефона, втория път нямаше памет. Ау, дигнем се в главата, като няма памет. Да. Искаме този меч. Почваме да си доиграем играта, защото се обесих като не знам наскоро, бе. Така. Нали, моят приятел каза да снимам, защото той иска да гледа клипове и аз този клип за го правя за него. Така. Сега се надявам, че няма да свърши памет този път. Друг път ще правя епизод на новия геймърски компютър и новите геймърски слушалки и мишка. Така, 3, 2, 1 старт. Така. Отваряме честа. Бързо идваме, отваряме честа. Имаме такова лава. Айде, някой веднага загърми. Къде сте, бе? Не мога да направя клип с Пепи, защото той в момента не играе. Сега има горе един чест, ма трябва да се кача. И трябва да се качам догоре. Така. И така. Чакайте малко, хора. Защото ето така. Само малко така ще направя телефона. За да мога да се изкачим нагоре. Така. О, как ме дразни. Утре ще си сваля снимачката и няма да е така. Така да е, програмата за снимане няма да е така. Така, сега къде сме? Да, имаме един чет за нас. Кажи, че имаме ендър перла. И... Yes, имаме ендър перла. Ги размажа сега. Така. Имаме стрели, ама нямам бол, така. Слагам тук това нещо. Сега зад мен винаги някой ще дойде и ще му убие. Защото съм на къмтър на тази игра, с не мога да игра. Вадим си ендър перла и трябва да отидем до някое островче, но няма такъв остров, който някой да е много слаб. Хора, един за мен. И сега ще бъде убит. Защо си го фърлих? Така, къде е това? А него е там то отидем. Перлата ще стигнем до там. Не знам, той ще дойде да го убие. Защото съм мога да стигна до този остров. Някой зад мен да има. Има един зад мен. Оня трябва да се убие, защото така с ендър перла трябва да има там да го убием. Това дали стигне чак до там. Не стига чак до там това. 3 минути е този клип, значи ще е дълъг общо 20 минути. То клип или 11? 10 или 11 минути ще е дълъг този клип. Защото няма много време, трябва да после на самбо. Така. Чакайте малко. Така. Така. Хубаво. Ще трябва да пиша. Така, мам. И да. Това ще бъде толкова. Сега ще харесам, ако така харесате, оставете коментар и се върнем за канал. Чао!